Тук сме на Фалакро, на надморска височина сме 2239 метра надморска височина. Така че който иска да идва с семейство, с приятели, за поход, за гледки, тук е мястото да ви кажа, че Фалакро е или по-така известна като Боздак планината, южната планина от наша страна, е най-хубавата за походи, чист въздух. Така че елате, разгледайте се. Също така има лифтове долу. Зимата има лифтове, можете да се качите горе на върха. Не, там бяхме на върха. Гледките са уникални, такива гледки се заслужават от всякъде, хора. Такива гледки не съм виждал от доста отдавно време. Само погледнете само какво е пред мен, погледнете. Погледнете красота. Ейте. Така красота, ще мечтаем за такава красота, такава природа. Така че елате, заслужава си. Дори има ресторанчета, може да хапнете вътре за 5-10 евро храна. Така че, какво ви коства? Айде, лек ден от мен, виждаме се.